Така едно с малки ръкавици. Тук ще видим в синият ъгъл Сашо Асенов! Неговия противник, машина Марчо Марков! В синият ъгъл е само на 22 години. Републикански шампион по кикбокс за миналата година в стил лоу кик и кано. Победител в аматьорски боксови и тайкондо турнири. Състезател на Bully Gym. Нека да ви чуя за Сашо Асенов! Неговият съперник е на 36 години. Петкратен шампион на България по кикбокс. Участник на световни първенства по Muay Thai и MMA. Нека да ви чуя за Марчо Марко! Двубоят ще бъде в 3 рунда по 3 минути. Рефер Марио Иванов. Започва и тази среща Марчо против Сашо Асенов.
хубав ляв-прав на Саша Асенов. С много хора говорих преди това събитие. Те очакват точно тази среща да бъде черешката на тортата и да бъде най-добрата, най-качествената за вечерта. Виждаме Марчо Марков в прав гард, докато съперника му Сашо Асенов в обратен гард. Вече много се зачерви корема. Много изглежда, много силно изглежда като истинска машина, истинския звяр. Вече се зачерви коремът на Сашо Асенов от киковете на съперника му. Марчо Марков наистина изглежда в много добра физическа форма. Заема центъра на клетката и притиска съперника му. Почти една минута измина от първия рунд. За сега контролът е в полза на Марков. Отново пробва кик в тялото. Асенов се хвърля за удар с задната ръка, но неуспешно. Опит за лоу кик. Но Сашо Асенов е притиснат в клетката. Ще атакува ли мощно Марков? Опита е на негова страна и съм сигурен, че ще изчака правилния момент да се хвърли. Виждаме сега опит на хайкик. Това ще бъде подхлъзване. Не мисля, че ще се брои за нокдаун. И на мен така ми се струва. Марчо Марков е дал доста силна заявка да ще спечели тази среща с нокаут още в първия рунд. Да, той обещава в своя интервю, че ще има нокаут. Виждаме, че излиза и с нагласта да доминира. Да видим дали ще успее да изпълни своето обещание. Сашо Асенов избра да запази мълчание преди срещата и да говори с юмруците си в клетката. Сега виждаме, че започва по-плахо тази среща, по-неуверено. Но може би опита на Марчо Марков е това, което ще му спечели срещата и му дава увереност в тези първи минути. Или ще бъде младостта на Сашо Асенов. Хубав сега опит за супермен пънч с задната ръка. Марчо Марков чака точния момент да атакува с дясната ръка. Сашо Асенов върти на правилната страна, далече от дясната му ръка, но десния кик отново влиза в тялото. Сигурен съм, че всеки един кик от този 90 кг мъж все едно те удря ток. О, сега Сашо Асенов влиза в атака. Сашо Асенов влиза доста добре. Трябва да си повяра малко повече. Трябва да сега точно това е, да, не да влезе Сашо Асенов. Тази вечер били сме свидетели на срещата, къде аутсайдер. Да, и по-младия Радослав Попов успел у екстра рунд да спечели среща. Така да тук наистина нищо не е невъзможно, всичко се случва. Трябва просто само достатъчно да повярваш наистина. Трябва и добре да си подготвен, особено когато е екстра рунд, ето сега започва и война. Последни виждаме 5 секунди на двубоя. За разлика от двубоя между Ники Великов и Радослав Попов, тук клинчът не е позволен. Това ще бъдат новите правила на К1, в които работата в клинч няма да се толерира от съдята. В момента, в който двамата се вкопчат в клинч, те ще бъдат разделени. Няма да виждаме толкова борба за дърхуци. Точно това е. Ще гледаме повече стендап. Трябва да напоменем, че Марчо Марков е човек, който е участвал в подобен реалити формат, както аз. Става въпрос за Survivor. Той е успел да оцелее, но сега става въпрос да ще оцелее тази вечер от тази клетка. Така за сега, че е голямо Сашо, куче, да. Сашо Асенов доста добре се държи за сега. Наистина, всеки, който успее да се справи в такъв формат, заслужава уважение, защото наистина трябва да си доста деянлив и на глад, и на лишения. Точно и да си физически е подготвен здрава за игрите. Здрава психика е това, което... Да видим дали сега, въпреки че Мачо изглежда в по-добра форма, чисто визуално, дали наистина ще е по-добра форма от Сашо Асенов. Знаем, че понякога очите лъжат и дори някой да изглежда в по-лоша форма. Знаеме за случай, че и от 9 ти спомена Фьодор Емельяненко, който никога не е приличил. Който изглеждаше като просто пушия. Счетоводител. Просто пушия. Той е тук някъде и излиза и бие почти всека една среща. И знаеме и за случай за Анди Руис срещу Антони Джошуа, така че не трябва да се заблуждаваме по външния вид. Хубав страничен кик сега от страна на Сашо Асенов. Марчо влиза агресивно. Скъсява дистанцията, опитва се да пресира своя съперник. С тази лева ръка той отмерява дистанция, а тази десна чека като торпедо. Реферът Марио Иванов направи на Сашо забележка да не се бори с ръката с захват срещу неговия опонент. Да не се опита да хваща ръката на опонента му. Марчо приканва опонента си да рита в тялото, докато самия той вкарва ритник в тялото. С
Сега атакува тялото, после главата, двамата се хващат в клинч, но веднага са разделени от реферът Марио Иванов. Доста умно Сашо Асенов се измахна от тази ситуация. Това на Марчо. Оу, колко силни кикови наистина. Не бих искал да се местно на Сашо, а сега по-смело тръгва. Това ще бъде нокдаун. Това ще бъде нокдаун. Откорява до 10. Демонстрация на сила сега. Дали ще се изправи Сашо Асенов, дали има нужното в него да продължи този двубой. И той избира да остане на земята и това и е край на срещата. Това е край на срещата, решава да остане на земята. Само той знае колко е зле положението, кога не трябва да стане, не трябва да продължи меча. Той разбра, че наистина Марчо Марков е физически, а и технически по-доминантен от тази. Абсолютно заслужено. Виждаме, че срещата между Саши Асенов и Марчо Марков на жежи страстите и публиката. Но момчетата от Делта Гард ще се справят уверено и без компромис. Победител с нокаут до втория рунд. Марчо! Марчо сякаш опита си каза думата, пресираше опонента през цялото време, но чакаше точния момент да пласираш своите кикове, своите удари. Видяхме, че започна агресивно да атакуваш тялото още в началото, но в крайна сметка с удар в главата успя да накараш партньора ти да падне и успя да приключиш двубоя. Кажи ни, това ли беше геймплана? Геймплана се получи така в движение. Истината е, че момчето определено показа за характер и беше достоен противник. Но аз имах мисия и обещание за по-изпълнение. Благодаря на всички мои приятели, които са тук да ме поздравят. И уважат на жена ми, цялото ми семейство, моите момчета. Клуб Хана Спарух в лицето на Сергей Петров, на Антон Петров Академия, Дмитрий Денков, кума ми, Марио, както и на спонсора ми, който винаги ми помага и не ме е оставал през последните години, господин Дойчев. Благодаря ви! Марчо, наистина страхотно завръщане в гледката. Ти имаше дълга пауза. Планираш ли да останеш активен и ако да, какво предстои за теб? Мисля, че има какво да видите още от мен. Само ако и жена се съгласи. Само ако и сега се съгласи. Има какво да видите от мен. Благодаря, аплодисменти още веднъж за Марчо. Страхотна победа в по-главната битка на Rio Pain Challenge. Bloody Fist. Още веднъж благодаря на всички! Марчо!